Европол представя колумбийския сериен филм «Привилегированен глас». С участието на Сусана Торес, Мартин Бехерано, Сандра Риес, Наренда Рианани, Таня Рубледо, Джон Марио Ривера, Алехандро Буенавентура, Буена Михел, Маргарита Кастро, Луис Алберто Гарсия, Марта Лилиана Руис, Херардо Калеро, Ана Мария Пин. Сценарист Серхио Талора Монтенегро. Режисьор Родриго Триана. Двадесети епизод. Да похапам, а? Добре, не мога да се обаждам повече. Още не мога да повярвам. Само преди месец нямаше да можем да поканим приятелите си. А сега парите ще ни стигнат дори за подаръци. Да, но без прекаляване. Добре, че днес ще похапнем нещо различно. Умръзнаха ми разните хамбургери и сандвичи. Защо не помогнеш на този хубавец да опакова подаръка за майка си? Изглежда ужасно. По-скоро ми се иска да видя опакован комплект за учителна техника. Не, така вече е добре. А ти престани да критикуваш. Последната кола в училище. Не е завярване, че само след година колежът Сан-Франциско ще бъде вече история. А всички ние ще се наслаждаваме на свободата. Да, така е, ако не трябва да влизаш в казармата. Хайде, стига. Представяш ли си го на с обръсната глава и униформа? Мисля... Мисля, че в деня на завършването ще ръва като Мария Магдалена. Вече си да представим. Макензи, аз не искам да си отивам. Ричард, много ще ми липсва. Аз обичам Ричард. Да, вече си те представям. Престани да се правиш на шут. Добре, бе. Ще обедем вече или не? Защо не извадим сиренцето и готиното винце? Стига, не досаждай. Хайде, бе, светът, но пък и се карат много добре. Обзалагам се, че Мария Хосе е организирала всичко това, ако разчитам бе на Андрес, той щеше да ни пробута хамбургери от миналата седмица. Дори му е студено навън. Аз излязох тази сутрин на покупки, защото си знаех, че трябва да посрещна приятелите си на висота. Хайде! Стига се пощипвала. Иначе в момента на официалния тост няма да останало нищо. Ох, загрижена майчица. Вие сте много специални приятели, нали? Винаги ли сте били такива? Чуйте го, какво пита Педро, дали винаги сме били добри приятели. Ти как мислиш? Искам да знае всичко. Добър ден на всички. Знаех, че ще намеря всички ви тук. Това седмица изглежда чудесно. Какво ще правиш, Андрес? Искам да се уверя, че този тип не е дошъл да ни провали празника. Че не води маскирани скачулки или не носи бомби. Можем ли да бъдем спокойни? Не виждате ли пацифистката физиология на Ричард? Вижте, дойдох да ви кажа, че искам да бъдем истински приятели. Всичко вече е минало. Така ли? Защо да ти вярваме? Хайде стига, все пак е Коледа, нали? Щастливи сме и няма за какво да спорим. Добре дошъл, човече, сядай. Когато някой напусна колежа, винаги има носталгия. Именно за това дойдох. Бях вкъщи, спомних си за някои неща и ми се прииска да ви видя. Стана ми тъжно. Аз нямам какво да ви прощавам, но вие на мен да. Колко
самото до мен, Ричард. Добре си дошъл. Вярно е, че тогава ужасно се изплаших, но вече ти простих. Колко мъдро. Тогава какво? Да го изгоним ли? Андрес, огледа ли добре навън, защото... Хайде, стига цял ден ли ще ни преследва параноята? Ако не ни вярвате, ще си отида и ще ви оставя да си прекарате спокойна вечерта. Това е всичко. Къде ще ходиш, човече? Истината е, че аз не ви познавам много добре. Има нещо, което не разбирам, и то е как успявате да бъдете толкова... Не знам. Толкова какви? Толкова солидарни? Толкова задружни. Ако всички вие не ни бяхте помогнали сега, нямаше да съм в Сан-Франциско. Щях да си остана просто един наркотрафикант. Е, какво? Какво ще кажеш негоднико за измамата? Братля, не искам да си създавам проблеми. Негодникът проговори. Виж ти, освен негодник си бил и пацифист. Искаш ли да ти кажа нещо? Още щом дойде в колежа, ти ми стана противен. Така ли? Какво знаеш ти? Гадател си или четеш мисли? Не се заяждай с мен. Ще ти го кажа само веднъж. Ще те наблюдавам. Защото ми се струва, че си крадец, който просто се прикрива тук. Такива ги познавам отдалече. Не ме докосвай. Какво му стари на Ричард? Полагай ли? Нахвърля се върху Хулио. Слушай, братле, какво ти става? Нищо не съм ти казал. Защо не ме оставиш на мира, а? Дойдох тук за да уча, а не да си създавам проблеми. Първо, аз теб не те познавам. Второ, никога до сега не съм те виждал. И трето, нямам нищо против теб. Защо по-добре не бъдем приятели? Приятели вече си имам. Хайде да излезам, за да те фразна по мутрата. Стига, не се карайте. Чакай да видя какво ще стане. Да се бия с теб? Не, благодаря. Ела, страхливе, че ела тук. Виж, не се заяждам с Ричард, той е глупак, но ако продължавате така, ще ти се види черна цялата година. Добре, а ти винаги ли си учила тук? Да, винаги. За всичко, което те интересува, можеш да ми питаш. Благодаря. Така значи, а? Ти ли си гнусия плък, дето продава дрога в колежа? Ти ли тровиш хората с тая гадост? Моля те, братле, не ми издавай, ще направя каквото поискаш. Моля те, Ричард. Слушай, глупако, да тръгнем оттам, че не съм ти, братле. И се благодари, че няма да ти пръсна главата още сега, разбрали. Ясно е, че днес имаш късмет. Няма да ти издам. Но знай, че всичко си има цена. Става кълнали се, че... Кристианас... Ще ми кажеш, че не знаеш какво е това, а, Хулио? Това е наркотик. Гадост. А ти си изключен от колежа още сега. И не стъпвай повече тук. Но аз трябва да докажа, че този тип Ричард стои за всичко. Убеден съм. Той е странен. Особняк. Но от гадните особняци. Ти също си особнячка, но много готина. Колко красиво. Ох, не знае какво да направим, за да се преборим с Ричард. Утре по обяд, близо до футболното игрище, ще разбереш кой продава наркотици в колежа. Мануела. Ето. Каквото му поиска. Добре, в петък отново. Гнусна твар, казах ли ти да не си посмял да продаваш и грам дрога в този колеж? Нали обеща, че няма повече да продаваш? Пусни ме. Хайде, пусни ме. Какво? Ще ли издадеш ли?
Не забравяй, че и двамата сме замесени в това. Кого обвиняваш ти, бе? Предпринесъл я. Спокойно, момчета. Престанете веднага. Какво става тук? Господин Макензи. Господин Макензи. Те са господин Макензи. А ти, Хулио, какво правиш тук? Господин, аз ги записах. Те са трафикантите. Господин Макензи, Хулио не видим. Значи така. Всички след 10 минути в дирекцията. Да видим какво сте записали. Този път загази здраво, Ричард. Добре, но това е стара история. Или не, а Хулио? Да, така е. По-добре да направим нещо. Нека забравим за всичко. Браво. А ти какво? Какво? Добре ми, Педро. Ела, по-добре да ти разкажа и аз една история, да видим дали ще ми улекне. Виж, аз целях да прочистя малко колежа от опасности. Защото по-големият ми брат беше убит от петима типове, същите като Хулио. Но това приятелите му не го разбраха. Не го разбра и Кристиан. Той успя да убеди Макензи и в заключение потъпешият съм аз. Не е по-добре да сменим темата, защото няма да стигнем до никъде. Ще ти предложа една сделка. Наведи се. Каква? Трябват ми пари, за да купя малко пиене. Полудял съм вече. Познавам една мадама, която продава уискито супер. Супер ефтино. И какво ще го продаваш в кръчмата? Да, и тук също. Тук? Да. Ти да не си полудал, ще ми изхвърлят. Виж, добре, ще продавам уискито в колежа. Но ми даваш 40%. 40%? Да. Много е. Добре, тогава 38. И това включва и продаденото в кръчмата. Съгласен? Съгласен. Двама ученици се отровиха с уискито, което си им продал тук в училище. Не е сериозно, но можеше да бъде. Имаш ли да кажеш нещо по случая? Или ще отричеш? Предупреждавам те, че техните обяснения са срещу теб, а и няма защо да лъжат. Въпросът е много сериозен. И оставането ти в колежа е под въпрос. Това е най-лошото, което може да се случи. Виж, ти и аз се бяхме разбрали, че ще бъдем приятели, нали? Тогава ще ти дам един съвет. Стари ми приятелю. Следващия път, когато тръгнеш да продаваш пиячка, гледай да е истинска. Негодник, който се смее последен, се смее най-добре. Кой го е страх, бе? Кой? Андрес каза, че си замесен в продажбата на уиски. Господин Макензи, аз не разбирам защо не забърква в тази работа или по-скоро... Да, разбирам, коренът на проблема е всичко, което се случи между мен и Хулио, Андрес и всичките им приятелчета. Търсят повод да ми изхвърлят от колежа. Стой тук, сега се връщам. Мириан, какво правите тук? Знаете, че повече не искам да ми носите уиски. Последното беше истинско менте. Не знае откъде го взимате, така че по-добре не се мяркайте повече тук. Не се мяркайте. Разбрахте ли ме? Ама как така менте? Аз го купих от една стюардеса, която лети всяка седмица до Майами. Но невъзможно е. Вижте, не желая повече да разговарям с вас. Да видим, покажете ми тези фактури. Изведнъж се появявате с тях. Може да са фалшиви. Не мога да вярвам на някого, който върти тъмни сделки. Благодаря на Бога, че не идвам сама. Здравейте, господин Макензи. Аз видях Ричард да се разправя с тази госпожа. Той ми продаваше едни компютърни игри и колело, когато тя дойде. Това е. Да изясня всичко. Първо, оказва се, че госпожата е или е била служителка при Рао Сармиенто, както ти току-що каза. Второ, има много доказателства срещу теб. И трето, детето също е свидетел. Или ще ми кажеш, че то също е полудяло и не, сума си. Казах ти, че ще допуснеш грешка, нали? На мен Ричард ми се струва не толкова озлобен, колкото глупав. Всичко, което замисли, се получава зле. Целия ме страхвам, като го гледам да говори с Мария Хосе. Я ги остави, ще бъдат хубава двойка, нали? Сега, като си спомням какво се случи между нас, ми става смешно. Беше странна ситуация, но си прекарахме чудесно, нали? А Валентина къде е? Предполагам, че танцува, след като излиза от академията. Ама пусни се, бе, тя нали е щастлива? Да, така е.
Какъв кеф! Днес е петък и вечерта те първа започва. Да, и ще бъде досадна. Как така досадна? Да се насладим? Виждаш ми се различна днес. Така ли? Може би заради съблазнителния ти поглед. Защото се чувствам добре с теб. Да. Кофтина заради петък. Но защо? Само си потанцувахме. Не е толкова просто. Валентина ти е гадже и стои между нас. Не ми казвай, че ти е кофти заради някакви целувчици или... Не. Не можеш да се сдържиш да не пуснеш твоите Битълс, нали? Знаеш ли, ти си много специална жена. Кейзитър, какво правих през уикенда? Ходихме с Мануела във вампирите. Как така? С нея ли излизаш вече или... А ти какво искаш, да си стоя вкъщи и цяла вечер да чакам да ми се обадиш? Не. Значи излизаш с нея. Защо ми задаваш този въпрос? Ти живееш живота си, аз своя. И това правило го наложи ти. Защо ти е кажа ли тая глупачка? Това вече е гадно. Отнемаш ми всичко, излизаш с Хуанка Мило зад гърба ми. Това не е твой проблем. А чий? Твой ли е, измамнице? Трябва да поговоря с Валентина. Не държам повече това положение. Аз просто не разбирам как Хуанка Мило може да бъде толкова безочлив и да си гледа всички, без да се интересуват нищо. Не на мен тия. Какво ще постигнеш? Нищо. Само ще усложниш нещата. Хуанка Мило и Валентина ще скъсат. Няма да си говорят за дълго. Ще те намразят. И така ще сложиш край на приятелството ви още от деца. Тогава какво предлагаш, Ахолито? Да си мълча като някоя страхливка и да не казвам нищо? Не. Тогава стъпи на земята и действай. Това между вас с Хуанка Мило вече е минало и не можеш да чакаш повече. Хуанка Мило, аз те обичам много, но не можем да продължаваме така. Няма да се намесвам във връзката ви с Валентина. Но, Мануела, защо приемаш нещата толкова при сърце? Не ми се говори повече за това. Само искам да ти кажа, че много те обичам и си много готин. Аз също те обичам. Не, не ме целувай. Не, че не ми харесва да го правиш, но не искам да се чувствам кофти и да се обърквам повече. Разбираш ли ме? А остатъкът от историята си е чиста любов. Разбира се, в кавички. Андреас, моля те, да не си посмел да разказваш тази история. Какво е? Още нещо ли има? О, цял куп. Виж, сравнение с това, което ще чуеш, Дракула е като детска приказка. Ти мъквай. Добре, и аз няма да говоря, но ти мъквай. Този Хуанка Мило е страшен инат. Толкова време е крил всичко, нали? Не, обаче Андреас е майстор в това да ми създава проблеми. Или по-скоро родителите ми не го приемат. Слушай, Мария Хосе. Не мислил съм нещо за тази вечер. Само ти и аз. А? Какво ще кажеш? Не мога да изляза с теб нито тази вечер, нито никога. Но защо? Това е смешно. Баща ми ми е забрани да се виждам с теб след училище. Остана без приятели вече. Мария Хосе, Мануела е катастрофирана към 7 вечерта и е в болницата. Но как? Да тръгваме на там, Андреас. Пресвета Бого, закрай това момиче. Ще дойда с теб, скъпа. Вече трябва да тръгваме. Те не се обещавам ви да я върна жива и здрава. Веднага, щом разберем какво става с Мануела. Андреас, когато баща ми разбере, че си надвлякал, ще те пикна в затвора. Не става глупава. Как се оправя с вашите? Остави ме, Андреас. Какво има? Нищо. Вашите са ти казали да внимаваш с този звяр, Андреас, и ти ги слушаш, нали? Не бъди глупак. Глупачката си ти. Забавно ли ти това, което направиха твоите родители в събота? Ако ще се подиграваш с тях, по-добре изобщо да не говорим. У Мануела? И ти я остави да отиде там? Какво ти става, Тереса? Вече знаеш, че това момче влияе зле на Мария Хосе. А тази фиеста по пижами е само претекст. Нали вече го правиха? Нали го правиха? Но аз не съм спала с Андреас. И не заради вас, а заради мен самата. Защото не бях сигурна. Освен това,
Аз дори не го познавам, защото вие винаги сте били пречка. Така ли? Добрият пример се нарича пречка. Не на нас тия. Зная само, че няма да отстъпя и не желая да виждам повече в дома си този Андрес. А Мария Хосе ще трябва да прекрати всякакви отношения с това момче. Знам, че си уморен от толкова трудности и не желаеш повече да си с мен. Да, нещата се усложняват. Въпреки това ще трябва да учим заедно. Можем да пишем домашните си у Валентина или у Мануела. Даваш ли си сметка колко абсурдна е ситуацията? Защо не вземеш по-радикално решение? Имаш спестени пари, можеш да работиш и да бъдеш независима. Все едно, че си в Съединените щати. Какво? Ще избягаш? Чуваш ли я, Тереза? Какъв човек си се превърнала ти? Вие считате, че правите всичко идеално. Не би ли имало презума, че може и да грешите? Ако наистина си толкова голяма, колкото твърдиш, трябва да постъпваш по-зряло и да не заплашваш с бягство от къщи. Само това ми оставаше да чуя. На колко сте години? 18. Госпожите, ще ме извините, но вие нямате и 17. Непълнолетните не могат да бъдат навън след полунощ. Бъдете така добра и ме последвайте. Хайде. Но тя наистина е на 18? Никога не е лъгала. Господине, това не ме засяга. Аз получавам заповеди от моя началник и моля ви, отдръпнете се. Само през трупа ми. Андрес, благодаря ти за жеста да останеш дъщеря ми в ареста за малолетни през цялата нощ. Въпреки, че за всичко си виновен, само ти. Стана така, защото бях оплашена, че не си нося документите. Ако бях по-спокойна, нямаше да се случи нищо. Разбирам. Значи за всичко сме виновни ние. Но аз не се сърдя. Е, хайде, аз си тръгвам. Останете се здрави. Всъщност, Андресито, защо не останеш да пиеш кафе с нас? Андрес остава. Няма никакъв проблем, нали? Мария Хосе, да започваме с сиренето, защото умирам от глад, ще получа язва. Да, хапнем вече. Дай ми едно расан. Искам да ми разкажете всичко и за Хуан Камил. Чакай, аз сам ще ти разкажа историята, но вкъщи. Да, така е по-добре. Каква е тайната? Нали уж бяхте гаджета? Ричард, вече от доста време си тук и нищо. Изглеждаш ми ядосан. Какво става? Я стига. Мама беше първата ми истинска приятелка в колежа. Бабе, я разкажи на Педро, защото историята е изключително вълнуваща. Никога не мога да забравя какво направи за мен. Знаех, че мога да разчитам на теб. Или някак ми обясни на това, което се случи. Кое? Това, че някой се доверява на друг от първия миг, в който го е видял. Може би заради погледа, заради думите, заради всичко, разбираш ли? Какъв ласкател. Какво, Манола? Няма ли да ти да ме мери, ако сега да танцуваме само двамата? А? Хуле, моля те. Какво е? Всеки път, щом те поканя някъде или искам да ти направя подарък, ти го броня зле. Виж, знае, че е трудно, но все пак трябва да го направя. Хулито, ние с теб сме добри приятели, нали? Но не си създавай напразни иллюзии, става ли? И от двамата се целунахте и край. Не, а майка ми ме покани на рак от срам, когато я отказах. Угодно сте да ходя, Хулио. Предпочитам да се извини и да не отида. Аз мислех, че в негова опорта ситуацията като в цяла Богата не е така. Там е пълно с много опасни типове. Не са само опасните типове. Там имат всичко. Хулио е чул всичко. Господи, загазих какво да правя, Андрес? Ще се разберете. Хулио, нека подбар, моля те. Постъпи глупаво. Не знае какво да кажа. Хора като теб, Манюела, се срещат навсякъде. Много приказки, много шум, голяма работа и накрая нищо. Можеше... Поне да ми кажеш, че не желаш да дойдеш у нас. А не да си измислиш фалшиви извинения. Работата е там, че хората говорят много, но когато се изправят лице в лице с истината, тогава се провалят. Какво стана, Манюела? С равенството, с свободата, с откритостта, с справедливостта? Не на мен ти е. Всичко е пълен фарс. Чувствам се много зле, Хулио. Зная, че трябваше да бъда по-искрена. Извинявай.
Хули, ти не би да забравяш, че въпреки, че учиш в Сан-Франциско, ние сме бедно семейство, обикновено и малкото, което имаме, сме го постигнали с много труд и усилия. Да, зная, че Мануело е добро и умно момиче. Но не се очудвай, ако тя има по-различни интереси в живота от твоите. Не забравям за тези неща, мамо, но тя е толкова специална за мен. Двамата се обичаме много. И ти ще се убедиш, че тя е искрена. Не ме лъже. И не се отмята от думите си. Мамо, това момче те обожава, а и ти изпитваш подобни чувства към него. Не, мамо. Или по-точно да, но това не е любов. Понякога той ми привлече, но е много настоятелен. Освен това не смущава непрекъснатата му несигурност. Дали не се страхуваш? Вие двамата сте много различни. Той е южняк, няма всички удобства, на които ти си свикнал. Това не ме интересува. Не отричаш ли сама на себе си възможността да има нещо между вас? И затова го отблъскваш. Не е вярно, мамо. Не ме интересува къде живее Хули. Нищо такова. Друго е. Не мога да го обясня. Тогава защо не поговориш с него откровенно и не му кажеш какво изпитваш? Защото не искам да ме наранявам. Мама, обичаш ли ме? Не знаю. Понякога ме привличаш, друг път много ти се възхищавам, защото ти си чудесен човек, но казвам честно, аз не се виждам в една по-сериозна връзка с теб. Защо, мама? Защото чувствата ми към теб са приятелски. Има също и обич, но не като гаджета, разбираш ли? Нищо такова, Хулио. Ти си най-хубавото нещо, като ми се случило в живота. Така ли? Тогава какво стана? Това, че аз не искам да се обвързвам с теб като гаджет или нещо подобно. По-добре да си дадем малко време да премислим нещата. Аз няма какво да мисля. Моите чувства към теб са ясни. Но моите не са. Знае само, че винаги можеш да разчиташ на мен. И аз на теб, или не? Да. Да, разбира се. Обичам те. Извинявай, много те обичам. Приятели? Приятели. Ще извинявате, но тук липсват много факти. Спомнете си, че Хулито и Мануело имаха... Така да знаете какво имаха. Престани да досаждаш, Андрес. Това не ми харесва и ти го знаеш. Мануело и аз се ненавиждахме. Имахме ужасни схватки понякога. Да, оставаше само да се хванете за косите. Така ли, мразихте ли се? И защо? И аз искам да участвам в правенето на вестника. Обожавам да пиша. Много добре, току-що решихме, че ще го наречем Фар. Защо не се спрем на предишното име? Мануело, стига! Внимавай, де! Добре, защо не проведем конкурс в цялото училище? Ти луда ли си? Ще ни отнеме цяла година. Мануело е права, ще бъде много скъпо. Но този Фар ми се струва много тъпо. Не се съобразявате с ничи мнение. Е, добре, правете каквото искате. На мен Фар ми звучи страхотно, така че решаваме. Аз съм съгласен. Вие вече сте се оставили Мануело да ви убеди. Тя винаги правил мое също. Това вече е върхът. Тук се слуша само мнението на Мануело. И винаги е било така. Като че ли аз не струвам нищо. Не става въпрос за това. Точно това е. И вече ме омръзна. Дано се махна някой ден. Един момент, Валентина. Не исках да те не изгърдявам. Извиняме. Не бъди лицемерка. Какъв е проблемът ти с Мануело? Никакъв. Проблем има. И знаеш ли какъв е? Че ти непрекъснато съперничеш на Мануело. Вместо да си бъдеш самата ти. Затова направи едно интервю с Ампер и не искаше никой да те придружи. Но ти не си Мануело, ти си Валентина. Имаш свой собствен живот и чувства. А също и свой талант. Повярвай си. Сигурен съм, че ти не се интересуваш от политика. Или греша? Мануело ме потиска. Толкова е мразна, толкова всемогъща. Но това не е твой проблем, а не им.
Остави я. Послушай ме. Всички вие сте против мен. Накарахте ме да се чувствам ужасно, като че ли нищо не струвам. Имам една идея за статия, която ще ти хареса. Искаш ли да я чуеш? Да. Мисля, че Валентин иска да превърне вестника в модно списание. Аз не съм съгласен с това. Също не съм съгласен да се пише статия за цензурата. Все едно да молива мама слев огъня. Една свещ за Господа и една за дявола. Колко патетично. А, не, аз си отивам. Тази повече не я издържам. Стой тук, Валентина. Това събрание ще свърши, когато аз кажа. Вижте, продължавате ли тази война помежду си? Така не може да се дискутира. Въобразявате си, че знаете всичко. Но не е така. В такъв случай, Кристиан ще трябва да избира между Валентина и мен. Добре, нека избира. Да прави каквото ще. Много добре знаеш какво говориш. Но с теб от съвсем малки все се караме и така се нараняваме. Това е ужасно. Мисля, че трябва да сложим край на това глупаво съперничество, нали? Винаги започваше ти. Зная. Но е време да започнем да се уважаваме поне малко и въпреки, че сме различни, можем да бъдем приятелки. Помниш ли първия ден за бавачката? Ти ме охапа за ръката, а аз ти оскубах косите. Оттам започна всичко. Да бъдем приятелки. А какво стана с минавката на Андрес? Според мен, друг се мина. Нали така, Валентайн? Не искам дори да си спомням за това. Как можах да бъда такава глупачка? Ти е коя зодия си? Мисля, че стрелец. Мисля, че стрелец? Що не знаеш коя зодия си? Тогава не знаеш как се казваш. Ти как се казваш? Естрея. Естрея? Хубаво име. Имаш ли и деца? Разпитът започна. Не съм омъжена и нямам деца. Предполагам, че ти още ходиш на училище и живееш с родителите си. Да, още живея с тях. А това не старица твоя ли е? Мой е един братовчет. Сигурно струва много пари, нали? Добър ден. Андрес Ангула, моля. Добър ден, скъпи. Никога не съм бил с толкова очарователна жена. Нуждаем се от помощта ти. Разбира се, каквото иде. Твоите желания са заповеди за мен. Не, по-добре да не говорим. Вярвай ми. Проблемът е, че трябва да си платя найема. Дължа за около 3 месеца и имам да вземам пари от една скулптура. Колко? 800 000 песос. Виж, веднага, щом ми платят скулптурата, ти връщам парите. Не ставай глупава, ще ми ги върнеш, когато можеш. Естрея се казва, нали? Внимавай да не те изпързаля. Да изпързаля, ма? Аз ги оправям всичките. Има хора, които обичат да живеят за чужда сметка. Тя знае ли, че си богат или не? Разбира се, че знае. Между нас няма тайни. Но защо ми говориш ти неща? Съмняваш се в почтенността на Естрея или какво? А, не. Но... Няма да ти позволя да се съмняваш в Естрея. Искаш да ме объркаш или нещо от този род? Освен това, личният ми живот не те засяга. Не ме засяга, но все пак внимавай.
Добър вечер. Съжалявам. Забравих си тук сборника със задача, а утре имам контролно. Би ли могъл да го вземеш утре? Ние с Андре сме много заети сега. Добре. Ще мине утре тогава. Чао, Андрес. Чао. Естрея. Говорейки за минавки, помните ли моята с Ернест? Страхотно беше. Всъщност, него защо го няма? Май е излязла негова плоча в Майами. Прекрасно. Да много вървят добре нещата. Той имаше много трудни моменти. Хвърли този буклук. Хвърли, хвърли този буклук. Махи се от тук. Нито теб, нито някой друг го засяга. Какво правя аз? Който го продаде? Не го прикривай, защото така вредиш на всички. Виж, това си е моят... Не, господин Чо, това е проблем на всички. Ако искаш ти, че да кажеш на господин Макензи, че Ернесто Рико, футболната звезда на Сан-Франциско, е педераст. Хайде, бягай. Да. Виждал съм така, как играеш в футбол. Много си добър. Но така си вредиш, разбираш ли? И знаеш ли защо ти казвам всичко това? Защото когато бях на твоите години, правех същото. Виж, Кристиан, не съм хлапе. Тази приказка вече съм е чувал. Ти не можеш да ближиш дори захарно петле. Вярвам, че тази гадост е истински кошмар. Когато искаш да поговорим, знаеш къде да ме намериш. Баща ми с нощ ми изхвърли от къщи. Бях много другиран. Започнах да крещи на всички, да ме оставят на мира. Да не се намесват в живота ми. И ето ме на улицата. Какво? Добре да е. Добре, за първи път от две години се разкривам толкова пред някого. Знае, преди две години не започна. Да. Да, точно тук ми я дадоха. Кой ти я даде? Кажи. Куево, все още свири на баски дават. Слушай, остави този буклук отведеш. Не чакай да се пристрастиш. Остави го сега, в този момент. Да? Днес имам прослушване и ще докажа на всички, че съм способен да постигна това, което желая. Вижте бе, оставих дрогата и съм свеж като марулка. Аз не те намирам толкова свеж. Намирам, че изгаряш от желание да докажеш на всички какво представляваш всъщност. Как така, Кристиан? Изглежда, че не разбираш усилието, което полагам, за да го постигна. Не трябва да доказваш на никого, че си идеален. Окей, готов. Три, две. Не, не беше така. Стига, стига толкова. Човекът е изморен. Какво става с теб, Ернесто? Хайде, затваряме. Няма ли да записваме повече? Не, за днес няма повече. Ясно, добре. Довиждане на всички. Довиждане. Благодаря ви. Не ставам за нищо, не ме бива за тази работа. Аз съм неспособен. Пробелях единствената възможност в живота си. Ернестико, не си нищо друго, освен един лъжец. Преметни всички ни. Виж, братле, ще си мълчиш, ако не искаш да те пребия. Не се меси в моите неща. Чули ме? Какво? Страх те, че всички ще научат, така ли? Ей, какво става тук? Той тип ни лъже всички. Друсваше се тук в Кенефа, току-що го видях. Каква лъжа! Братле, този буклук е озлобен срещу всички. Не вярвай нито дума на това, което казва. Слушайте, не ме интересува какво ще правите. Или ще ми кажете, но тук няма да се карате. Ако влезе някой клиент, хайде чупка и двамата вън. Пропаднало копеле. Наркоман. Правиш се на здрав и лъжиш, че си оставил дрогата. Не на мен тия, Ернестико Рико. За пръв път свирих без наркотици и не можах да налучкам верния тон. Снощи не мигнах цяла нощ и си мислех, че съм глупак, че съм ненужен и че не струвам нищо. Продължавай да свириш.
Не се е свършил света. Винаги има втора възможност, ако я търсиш. Звучи много добре на думи. Всички казват, че трябва да има вътрешната сила с наркотиците. Човек само говори, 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 но в момента, когато се опита да се пребори, проваля всичко и му остава само една ужасна празнина отвътре, която не знае как да запълни. И сега започваш най-лесно. Още повече, когато си свикнал да свириш другия, но аз съм сигурен, че ще можеш да го правиш и без ничия помощ. Освен твоята собствена. Бори се! La vida es un camino para andar. Si hay algo que esconder o hay algo que decir, siempre será un amigo el primero en saber, porque siempre estará en mí. Esos bellos momentos que pasamos sin saber que un amigo es una luz brillando en la oscuridad. Siempre serás mi amigo, no importa nada más. Que un amigo es una luz brillando en la oscuridad. Siempre serás mi amigo, no importa nada más. Страхотно! Поздравления! Не се натискай, скъпа, и аз искам да го целуна, естествено, не мога като теб. Поздравявам те. Валентина, аз мога да пея. Така ли? Да, но под душа. Какво, ще сформираме ли групата или не? Естествено, когато кажеш. Ернесто, поздравявам те. Благодаря, Хулио. Аз понякога слушам тази песен, когато се прибирам от Светът Нопаки. Благодаря ти. Чудесно, че успя да остави наркотиците и го направи със сила на волята и както се пее в песента, с помощта на приятелите. Добре, нека вдигнем тост. За нашето приятелство, за приятелите, за една Коледа, изпълнена с любов и щастие. На здраве! Весела Коледа! Para no volver, el tren de la mañana llega ya sin él. Es solo un corazón con alma de metal. En esa niebla gris que envuelve la ciudad, su banco está vacío. Marco, sígueme. Le siento respirar, pienso que sigue aquí. Ni la distancia enorme puede dividir dos corazones sin solo latir. Quizás si tú piensas en mí, si a nadie...